Сега следва разговор с председателя на Висшия адвокатски съвет Ивайло Дерменджиев. Преди това от парламента включваме репортера ни Елица Попова, която ще разговаря с Даниел Митов. Днес ГЕРБ предложиха Народното събрание да излезе с единна позиция по кризата в Украйна. Какво се случи в крайна сметка, ще разберем сега. Ели? Добър вечер и от мен, Цвети. Направо преминавам към въпроси към нашия събеседник Даниел Митов, депутат от ГЕРБ СДС. Господин Митов, защо парламентът не успя да излезе с обща декларация по кризата в Украйна? Отговорността за подобен тип общи позиция на мнозинството. Мнозинството трябва да търси съдействие от опозицията, за да може да се оформи национален консенсус. Тук се получи обратното. Ние сутринта трябваше да призовем коалиционните партньори от мнозинството да все пак да започнем да работим по една обща декларация. Накрая се оказа, че самото управляващо мнозинство не успява да се разбере за подобен тип декларация. Излязоха три от партньорите, четвъртия БСП. Сутринта успя да ни обясни, че признаването на Донецката и Луганската републики от Москва, на тяхната независимост, би могло да се тълкува, видите ли, като нарушение на международното право. Тоест, може и да не се тълкува като такова, т.е. това е някакъв дипломатически вариант на станалата печално известна фраза «Всеки сам си преценя». Възможно ли е в следващите дни все пак да излезете, защото така от изказванията днес в пленарната зала и в кулоарите останахме с впечатление, че общо взето депутатите са на една позиция, че се нарушава международното право? Това при всички положения е така. Очевидно БСП имат малко по-нюансирана и гъвкава позиция в случая, което е безумие и е срамота. Тук трябва да се заеме категорична и ясна позиция. Ние, разбира се, текста на декларацията, който предложихме, ще го внесем така, че ще го внесем в комисия, след което в зала, така че да може да се гласува все пак като обща декларация на Народното събрание. Срамота е българската държава, българския парламент да няма точно в този момент, веднага след въпросните събития, да нямат ясна и категорична позиция. Какво означава под егидата на ОНЕ? Както вие поискахте да се разрешат съответно казуса в Украйна, да бъде под егидата на ОНЕ? Няма такова нещо в декларацията нашата. Не. Говоря, че някои от депутатите поискаха да бъде под егидата. Някои от депутатите, да. Не знам. Кои са тия депутати? Който го е казал да обясни какво значи? Според вече Великобритания каза, че ще наложи съответно санкции. То се започнало налагане на санкции. Трябва ли съответно Европейския съюз и нейните щати, Великобритания да наложат санкции, ние да се присъединим съответно към тези санкции? Категорично в нашата декларация има точно такъв текст, който иска партньорите първо да наложат тежки и ясни санкции, които да направят цената на подобен тип действия от страна на тоталитарни авторитарни режими, които рушат международната архитектура за сигурност. Цената да е достатъчно висока, така че въпросните режими да се ограничават в подобни намерения. Това при всички положения трябва да е така. България трябва да участва активно в тези дебати и да има свой собствен принос по отношение на санкционните режими, които в момента се обмислят. Но тук трябва да кажем ясно, половинчати неща вече не могат да се правят. Очевидно е, че умиротворяването на диктаторите не работи, както е било ясно това през 30-те години на миналия век в Мюнхен. Така става ясно и сега. Диктаторът винаги прави това, което си е наумил да направи. Застрашени ли сме от газова криза, ако конфликта се задълбочи? Не зная дали сме застрашени от липса на газ, т.е. от прекъсване на газовите доставки. Не вярвам, че Руската федерация ще спре газа на Турция, на България, на Сърбия, на Украйна, на Унгария. Но със сигурност настоящата криза ще доведе до волатилност в цените на енергоносителите, в това число и на газа. И това вече трябва да видим в какви параметри ще бъде възможно да се повишат цените още повече. F-16 е една от темите, които също излезе отново на дневен ред предвид кризата в Украйна. Вчера вицепремиера Асен Василев каза, че няма да се плащат неустойки по закъснялата сделка. Вашия коментар.
Той Асен Василев каза нещо друго, че, от което аз съм изумен. Той каза, че вече нямало да се харчат пари за самолети на хартия, което е мотамо, едно към едно, опорна точка на руската хибридна пропаганда в България. Това каза той и аз съм удивен от подобни изявления. Първо, какво значи на хартия? Ние сме подписали договор с американската държава. Това са типови договори, които, когато се подписва първи договор, се изисква 100% авансово плащане. Второ, когато се направи подобен договор, това означава, че България може да се възползва, защото минава вече в друг, като друг тип контрагент с предимства и може да се възползва както от ускорена доставка на следващите 8 самолета, когато те бъдат поръчани, така и от опцията за разсрочени плащания. Т.е. това, което е направило правителството на ГЕРБ, е да проправи пътя за следващите 8 самолета при много по-добри условия. Но първият договор няма как да е друг. Това са условия на американското правителство. Тези договори са типови. Аз не знам какво очаква господин Василев да го заведат на Сергия, където има вече произведени самолети, той да се избира ли. Никога, никъде не се прави. Така и това е абсолютно невъзможно. Благодаря ви за това участие в предаването Лице в лице. Това е от нас, колеги. Депутатите продължават с работата си по бюджета на Държавното обществено осигуряване. Благодаря, Ели. А в студиото